Какво става, хора? Аз съм TheBigFarmBG и както виждахме ще играем Minecraft Survival. И това е второто видео и искам да дам малко информация за канала. Както казах в първото видео, каналът е общ и оставих линковете към моя първи канал и към другото момче канала. И това, което казах предното клипче, не съм се да, този канал като главно мисля да снимам геймплей, т.е. Minecraft, другия CTMBG, и да правя някои туториали и такива видеа. А той може да снима на по-тежки игри. Мисля, той може да снима на GCP, CSGO и всеки други игри. А не съм мъпо. А в друг мултиплеер също може да снима. Аз ще правя туториалите за се. Не че нещо смисъл и той знае, ама някой що не ги знае за някои игри. Какво той не знае аз да правя. И затова не дете го хейтите, ама ти не знаеш това, ти не знаеш каквото и ти не знаеш. Знае просто за някой не знае. Както и аз не знам за някои игри, кракнат и такива неща. Та, това е инфото. Нека да продължим към самото видео. Както казах, играем Minecraft и сме в сервера Viper MC. IP-то ще го има долу в описанието да не питате как е IP-то. Има в описанието. И аз май добре да се чупил тук. Та, ако се питате, що ми е светло и е нощ, за тези от вас не знаят, играя с гама. Между да, сервера има промоция. Взимате си един ранг VIP и взимате втори безплатен за ваш приятел, който не го знае. Това е оферта. Мисля, може да си купите някой ваш. В смисъл, плащате един ранг, а всъщност ви дава два. Плащате един VIP и ви дава още един VIP. Безплатен. Което е оферта. Това е някаква книна. Колко човек играе? От 32, окей. Така. Да си купите между другото, ако си купите последния ранг, може да се портите до който си искате, където си искате и когато си искате. Там. Някакво. Лайк чункото си на 32 не се заради. Трябва да си направя една лодка. Нищо, ще се върнем, когато намерим нещо интересно. Да, хора, стигнах почти до това и видях, че в планината има дървета и може да не се прозбавим. Видях, че има много монстъри, реших да снимам, да пусна видеото. Сега трябва да бягаме. Не ме виждате. Така. Да, това е интересно, в смисъл. Чакаме тук някакво това как е плитко изравнено. Това макет. Така. Малко паркур. Падна. Айде, дема целите, бе. Моля ти се, бе, батко! Имай милозе! Имай милозе, човек. Как тъй постъпва с мен? Малко милост. Бана си човека, няма никаква милост доза. Още един скелет. Аз май да се чупа на там. Поне не е само камък, има и дървета за тази стига. Мисля тук някъде да се установим, в смисъл на брега. Има кол. Така. Да, ето го. Има пак на сервер, както казах в началото на клипа. Viper MC.
Или мък, както му викат някои хора. Така. Както казах, IP-то за сервера ще го има в описанието. Така. Майко, къде сте вие? Къде сте вие, бе? Майко, пан Георгие! Викай, охраната, явите се! Пан Георгие, спаси ме! Шет. Шет. Избягах ли? Не! Тия малките зомбите са много отвратителни. What? Просто изчезна. А, не, ето го. О, морковче. Благодаря за безплатен подарък. Само да не дойде още някой. Стало. Сега трябва да спасявам живота. Ако не... Ами... Такова намерих един остров, но мисля, че не е подходящ. Бат Георгие, скачам от тук. Пътъпката монстър. Да се не видим монстърите. Нека си приказвам нещо, поне аз си приказвам. В началото дадох малко инфо, не знам дали ме разбрахте. Между другото мисля за 100 абоната да направим някакъв влог. Нали всеки ще направи по един влог или може и двамата един влог да направим. Мисля двамата сме по един влог. Това стане, ако съберем 100 абоната, ще видим как ще направим влоговете. Така, ако имате някакви въпроси към някаква игра случайно, примерно сте една игра, не знаете как да се кафете, не знаете как да се втеглите, просто пишете в коментарите, аз ще намеря начин и ще направя туториал, като намеря начин. Та... Смисъл идеята на този YouTube канал е мой. Идеята ми е смисъл да има... да помагам на другите, демек на вас, с някакви игри или нещо, да правя някакви туториали. Да правим гейминг, да показвам примерно някакви гличовани игри и такива неща. И както казах и геймплей, и както и казах отново, за 100 абоната ще има и влогове и може да има и някакви клипове с фейскам, ако искате да. Така. Слънцето почва да изгрява, което е добре. Само че аз ще има да пътувам. Ако ме стои, чу за това да го забързваме да се остава така. Не знам. Ако трябва да го забързвам, трябва да пускам програмата. Трябва да отправям. Трябва да правя спиране на видеото. После трябва да спирам. Работа си. Но както и да е. Ще пробваме малко. И ако искате, който играе Clash Royale или Clash of Clans, понеже другото момче мисля, че той играе Clash of Clans, може да пишете в коментарите и пишете в коментарите дали искате да направя клан на Clash Royale, а те да направим клан на Clash of Clans. Като и аз си дръпна Clash of Clans, сега ще вляза в клана. Да му играем всички, да правим някакви турнаменти
цяло да се забавляваме. Ако искате, може да играете с нас в Minecraft. Нали, ако искате да оцелявате с нас, ако искате да играем PvP и така нататък. Пишете в коментарите. Мисъл, аз възможно колкото се може най-много коментари ще чета и на най-много коментари ще отговарям. Де факто за... Това ще сложа тук. Факто, каквото да пишете, или ще прочета коментар, или ще отговоря. Мисля, в двата случая. Так се нафета. Така. Ето, че се намерихме на малко островче. Аз звона имам, добре. На кое ще оцеляваме. Само да гледам много какво има. Така. Дажем 6 коинс от фак. Тук има някой. Всъщност. Аха! Ще се прецакаш. Интересно. Вау. Печките нещо има ли? Ами сори, печага преземем в къщата. Така. Така. Не знам така кой живее, но къщата му е... Не ми харесва. Даже в това го смесил и не ме кайфи. Че покрива не се оправя. Но както и да е, всеки си може. Някои могат да строят, някои не могат да строят. Това не е... В смисъл, това няма проблем в Minecraft, дали можеш да строиш или не. Ако не можеш да строиш, най-лесно е да се правиш една дупка. То от времето се свиква. Аз като почнах да играя Minecraft, аз бях гола вода в строенето. О, равин. В смисъл, не можах да направя нищо. В смисъл, не знае как се строеше нагоре и смисъл. Правих само две копчета. Вау, две копчета високо. И гледах малко клипове в интернет. Не в YouTube. И горе-долу разбрах как се строи и вече се научих и на Build Battle печеля. Когато не дадат някаква тема. В принцип, губя по някой пъти, ама не винаги губя. Защото може да пишете дали искате Build Battle. Или за този клип мисля да снимам на Build Battle, ама няма да е днеска. Май, ако се прибирам. Не, Бия овцете за храна и за легона, защото ако някой иска да оцелява с нас, да може да има легло и за него. А плюс това е пари ми дава, така че. Аз ще си махна разбайо. Че те дървета ме дразнят. Ето са тук. Тук има повече място за строене. Така. Шет. Просто така май ще му взема една печка. Карай. Та мисля да го приключвам, ще има втори епизод. Тук сме стигнали. Та това беше всичко от мене и от... Фак. Така.
И това беше, хора, всичко от мене. Надявам се това видео да ви е харесало. И така, не забравяйте да му ударите един лайк, да коментирате, да саботирате и ако имате някакви проблеми с някаква игра или там нещо друго, просто ми пишете в коментарите и споделете вашето мнение за това, което правя. В смисъл, ако играя някаква игра, примерно като Minecraft строене, дали това ви харесва, което правя. И да, ще се видим в другото видео.